Аз съм Залъка 1-2 и днес сме в тъмницата. Това е първи епизод от новата ми поредица загадки и мистерии. И ще изчакаме. Ето го, вижте го. И тъза Хриси ХХБГ. И сега влизаме, хора. Гледайте колко пуша, гледайте. Ай, хора, сега влизаме. Чакай да видя истото дали горе. Чакайте само да види един Ицак. Ако видите истото, викните. Чухте ли? Айде и тъзу. Краси! И тъзу! Ако викнеш истото, викни. Вижте, хора, колко е тъмно е насам. Ако видиш истото... Сам вижте. Тъмно, ама... Не, нас не вик. Пушек съдига. Кажи Хрис, Саша, истото тук. Много е тъмно, хора. Сега сме навътре. Чакай малко, вървим заедно пътиле. Айде. Много хора ще виждат. Тук става тъмно. Ай в тъмното. Тъмната няма видят нищо. Щето е тъмната, хора. Там има малко избликна светлина. Идвай пътиле. Само леко да внимаваме, не се измаме в някой камък, че мамата се е бала. Вижте, там е леко светло. Айде, И тъзо, ето го. Да, много виждат. Малко си черен, ама. Все там. Отиваме ли? Ай нагоре. Аз си там, чакай. Идваш ли? Я остав догоре. Отиваме нагоре, хора. Яла. Догоре. Всичко е прашно и мърляво. Отиваме ли? Хайде, хора. Качваме се нагоре. Мене е страха, май. Биле. Страх там, страх там. Тук става леко. Вижте, хората, всичко е изпопадало. Бал майката, но сам вече е по-светло. Има някаква врата. И ето вече сме на горния етаж. Сега ще ви покажа. Тън. Гледайте колко са стаи. И сега ще ви разведем из тях, въпреки че няма нищо. Вижте, хора. Тази е празна и пуста, няма нищо в нея. Сега отиваме в другата. И насам има една доста голяма стена. Влизаме и в другата. Ето я и другата. Графити има, хора. И отиваме натам вече. Тука... Ти знаеш ли, че има един начин? Не, тук щупам. И хора, още графити тук има. И последната стая. И хора, виж тук, запечатаме. Майко, хора. Краси! Лад, хора. Майко. Хора. Басо майката! Какво ще правим, бе? Взимай си пръчки, хора. Чакай, взимай си нещо. Взимай нещо и... Мале. Майка ти ще бъде. Аз ти кам тук дибуша става. Хора, вижте как сме се въоръжили. Майка ми сега там. Стана страшно. Краси! Той отвънка, хора! Мале. Куча, бе! Хора, стана страшно вече. Краси! Ела, хелпи малко! Чакай малко, ела, какво си мислиш, че правиш, бе? Ще избягаш. Хора, става страшно! Майко! Мале, хора! Мале, мутниче тук! Някой се качва по стълбите, бе! Някой се качва по стълбите! Чухме нещо, как така правеше. Така скачваше хо. Мале. Стига си фърлял, бе, Краси. Не фърлял. Само малко. Мале. Хора, страшно е. По-бързо е. Фак, аз как се кача. Дай му газ, бе. Трябва още една тухла. Не. Хора, какво ще правим сега? Какво ще правим? Слак. Гледайте го. Стига, ще оцелиш някой! Да, бе! Мамка му, Нане, ти ли си?
Оле, хора, до тук бяхме. Хриско, качи за по-бързо и вземи таблета му. Тук си останахме, хора. Бързо идвай, идвай. Взимай си пръчката и... Тая! Взимай камъни, айде. Хора. Не, те има остава сам. Мале. Хора, вече е страшно. Стига целите, знаеш какво е, бе? Нас ko слапри се, знаеш какво е, бе? Айде, слизаме. Ти в мене се осереш? Мале, хора, криза е, не знам как. Хриско запазва спокойствие, ама аз умирам в момента. Запашвам ли? Аз ти казвам, че чупа стената. Бързо! Тъпи сама! Мале. Оле. Престаните, бе, човек! Набирай се, бе. Бързо, че ще ми изкочи сърцето, бе! На мен няма, бе. Взимай камъните, да излизаме. Айде, взимай нещо да излизаме, майко, хора, съжалявам за това. Майко! Мале, взимай камъни и се махаме, бе. Добре, че си взема. Тя спръчка, айде. Това е моите. Айде, хора, ето ги. Ето я пръчката ми и ето го и Хриско с камъка. Ако искате, вярвайте, по-страшно не ми е било вселението. Мале, насам тъмно. Добре, чакай ме, бе. Хората как стъпи. Ти лут ли си, бе? Хора, страшно е вече. Хриско, мисли нещо, правим. Абе, бал си го, ела да изгледам. Хора, аз съм героичния залъка 1-2. Хайде, Хриско. Взимаме камъка, ето го. Вижте ли, бае. Аз сега да го предам. Мале, само внимай да не ти изкочи сърцето от страх. Защото на мен ми изкочи. Покажи се! Ти учи, ако се покаже. Мале, мамата си ебаме. Хора, става страшно. Майко. Хора, аз нямам да бягам. Мале, хора, почнах да бягаме, бъде! Излезай по-бързо! Хора! Вече сме при изхода! Светлина! Хора, това беше много страшно и беше доста и готино. Много страшно. И край. Това беше от клипа. Очаквам да се успокоя малко. Ако ви е харесал клипа и страха ми и на Ита за Хриско БГ, се абонирайте и за двамата. Когато намерим още нещо страшно, ще снимам пак. И хора, вижте колко съм изплашен. Сърцето ми бие. Страх голям. Много страшно беше, хора. Чао. Това беше от мен. Ако ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте. Чао!